Ще направим пилинг на другата половина на лицето. Преди това навлажняваме лицето. Използваме почистващия крем, за да премахнем по-грубите замърсявания от кожата. И след това тук в домашни условия би трябвало да измиете лицето, ние ще почистим с влажна кърпичка. Взимам приставката за пилинг. Вижте колко лесно се сменя. Натискаме копчето в задната част, сваля се приставката и поставяме новата. Преди да започнем пилинга, навлажняваме много обилно лицето с вода, тъй като той работи чрез изпаряване на тази вода и почистване на замърсяванията в дълбочината на порите. Готови сме да включим уреда. Движим приставката под ъгъл 45 градуса спрямо кожата. Като движенията са отвътре навън, по бузите и отдолу нагоре по челото и по брадичката. Процедурата за цялото лице трае около 3 минути. Разбира се, това са ориентировъчни времена за ползване на продуктите. В зависимост от вашите потребности може да ги увеличавате и намалявате, но специално за приставката за пилинг е необходимо да спазвате това, за да не стане действие изтощаващо на кожата. Ако по време на процедурата водата попие в кожата или се поизпари, навлажнявате. Много е важно винаги да лицето да е добре намокрено, добре навлажнено. И също нещо, което да ви споделя, възможно е при някои кожи, е възможно при използване на пилинга кожата да се зачерви. Няма страшно, това е нормален ефект от почистването. До около половин час тази червенина ще изчезне. Изключително лесно, изключително леко и напълно безболезнено. Готови сме с приставката. Може да видите излишния себум и мърсотия, които са почистени. Неприятно изглежда, нали? Ама си представете, че това нещо е било на лицето ви. Сега вече сме готови. Тук би трябвало в домашни условия да измиете лицето обилно с вода, за да може, ако има и други замърсявания, да паднат. Ми отново ще обтрием с влажна кърпичка. И отново нанасяме тоник за лице. Мисля, че може да видите колко по-гладка и чиста изглежда кожата. И така, почистили сме я. Време е да нанесем продукта за грижа. Ще използваме приставката за изглаждане на лицето, която работи с ултразвук. Когато я включите, не чувате нищо, не виждате нищо. Тя нито се движи, нито шуми, нито се загрява или охлажда. За да демонстрирате, че нещо се случва, можете да капнете една капка вода отгоре върху плочката и да видите какво се случва. Виждате ли как трепти водата? Това е действието на ултразвука. Под това действие навлизат и активни съставки на продукти за грижа дълбоко кожата. За Диана ще използваме новия крем Nano Gold с
системата за транспорт на активните съставки, взимаме малко количество от крема и нанасяме малки точици по цялото лице. Взимаме уреда, включваме го и започваме да движим приставката за изглаждане по лицето отново отвътре навън или отдолу нагоре. За да може да изгладим бръчките, за да може да стегнем контурите на лицето. Това, което Дианка усеща, е една много приятна топлина вътре в кожата. Процедурата трае около минута и половина. Разбира се, ако е необходимо да купи още малко от продукта, можете да я удължите. Не се притеснявайте, дори понякога, ако остане крем, който не е попил, просто това е излишно количество, което кожата е поела. Това, което е необходимо, останалото е излишно количество, което трудно може да се абсорбира от кожата. Можете с тампонче, с суха кърпичка да пиете излишъка. Погрижихме се за лицето на Дианка, сега ще се погрижим и за тялото с приставката за масаж. Часовата зона ни позволява така на определени зони да го покажем. Ще го покажем горната част на ръката. За целта използваме крема за тяло. Нанасяме много хубаво количество върху съответната зона, която ще масажираме. Много е важно крема да се нанася без търкане, за да не попие, защото трябва да осигури гладко плъзгане на уреда. И също друго важно да го нанасяте непосредствено преди масажа на съответната зона. Включваме уреда. Той работи с ултразвук и с вибрация и започваме да правим масаж отдолу нагоре. В областта на ръцете, винаги в посока на лимфните възли. По същия начин, ако правим на краката, също ще бъде отдолу нагоре. Правим масаж в продължение на около 2 минути. Разбира се, това е много индивидуално. Понякога на някой се налага по-малко, на други повече. И също така препоръчваме уреда да масаж на тялото да се ползва 2 пъти сутрин и вечер. Разбира се, пак индивидуалните потребности на всеки човек са различни, така че можете и по един път сам да го ползвате. Има крем за ушите. Въпреки че то остава винен, има по-добър шкос. Масажът е много приятен. Отново се чувства това леко затопляне вътрешно, което има много стимулиращ ефект за кожата. Докато работи ултразвука, той помага за това мазнините да се стечнят, отново да се формират гладко и същевременно колагеновите влакна да се отпуснат и кожата да е много по-гладка и равномерна на вид. Още за обе. Още за три го пускам. Да посидим приставката. Сега бих искала да попитам. Би трябвало да е само за топлене. Нашите дами, които така любезно ни съдействаха. Дианка, кажи ни как се чувстваш. Здравейте. Чувствам се добре, като след козметик.
сещам кожата си почистена, тонизирана и естествено хидратирана. А Дианка е човек, който много обича да ходи на козметики, много обича процедури за красота. Като цяло обичам да се грижи за кожата на лицето. Вече може да се грижиш вкъщи, нали? Да. Аз бих искала да попитам и Бетина, трудно ли е да се използва уреда? Абсолютно не е трудно, много е лесно, особено в домашни условия, когато сами се докоснете до уреда, сами усетите кожата си, сами усетите точно на кои зони да наблегнете и да, работите лесно. Супер, много ви благодаря. Аплодисменти за тях! Крема почти покри сега. По-силно ли става затъпнането или не? Не, малко. Ето, не пари, ами просто затъпля. Да затвори порите. Не влезе крема отвътре. Да действа отвътре навън. Антиейч отвътре навън. Сега го изчистим с тоник. Като нов човек. По-чисто лицето, по... свежичко. Свежия аромат. Това процедура в Германия може да е взема по 200 евро. Ако ви може да се правите вкъщи. Бързо, лесно и просто. Но същаш ли някак не имаш крем повече? Не. Няма. Няма. Де е така? Сега? Готов ли съм? Да. Благодаря за прекрасната процедура. Смятам, че изглеждам 10 години минус. Виж и кажете. Чао от нас и благодаря.